само ще спомена, че победителката в всеки един финал на отделните уреди получава 1100 евро от наградния фонд на турнира, който е, споменах в началото на прякото ни включване, 18 000 евро общо или по 4500 на уред. Състезателната програма вече е преполовена. Остава да видим финалите на топка и бухалки. Първа на топка Зарина Гизикова от Русия. Това е уреда, на който Симона получи най-висока оценка в след вчерашните квалификации, тъй като и Гизикова, и Кабаева допуснаха много груби грешки. Вече, че в отсъствието на наказаните Кабаева и Чашчина, Гизикова така печелеше първите състезания за Гран-при, когато двете далеч по-именити сънароднички не можеха да участват. Всъщност над преварата тук в София е шестият турнир от веригата Гран-при, първият в Москва, именно Гизикова спечели финала на обръч. Печели финала на обръч и в Тие, на третия турнир от веригата. И в Девантър, турнира, който преди месец в Холандия предхождаше Гран-прито в София. Така че доста успешни участия за Гизикова. Благодарение на тези три победи, тя оглавява класирането.